Слушайте, идете по една моя ръка. Хайде ви готвим. Да си жив и здрав да ги направиш. Живи и здрави! Живи и здрав да ги направиш за нови години. Кога сме така да сме? Ние сте не може да ти сте не посрещиш. А така. Да си добре 190-та годишнина. А така. Дай Боже. А така. О, леле, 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 леле. От тази чешма ще тече ракия или вона тече? Тече и ракия и вино. А така, а така, а така.